bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna... Жигули, ти си чудна кола, Жигули, не те размеря на Жигули, ти си моята кола, Какво прави тук, бе? Жигули, Добър вечер. Добър вечер. Комфорт полис, полицай. Кой кара тук? Момент, колега, момент, тишина. Момент, ето. Дайте документи, някакви лични карти. Кой кара? Кой кара? Аз карам. Те се возят, аз управлявам документи за пътя, за моторното превозно средство. Момент. Какво направихме току-що? Ами не видях завоя и се ударих от дирека. Не видява, брате, не Пиян ли дете, сте? ставай на него. Съм пил нищо, брат. Мисля, колега, че трябва да го тестваме. Духаш. Заповядайте. Не искам да духам, бе. Духам. Няма да духам. Ела, духаш. Айде, ще духам, айде. Ами ти няма ли да духам, Ива? Колега, Ама, слезете с мене. ни ще гледаме Едно. само. 2, 3. Назад. Едно. Застани тук, гражданин на шофьор. От теб искам да направиш, да вървиш по тази линия. Започни. Колега. Трябва да духа, Още един тест. Още един тест. Застанете на един Нищо крак. съм пил. Аз не мириша. Не съм пил нищо. Още един тест. Алкохол не употребявам. Застанете на един крак и пазете равновесие. Искаш да правя ясуица? Да. Аз ще правя ясуица. пауза малко. Не, снимай. Така. Аз да им пишем тук. Така. Пази назад, ма не пазете. Вие пълнолетна ли сте? Аз ли? Аз имам, брат, 20. Кой е шофьора? Аз карах превозно средство, господин Ти полицай. беше шофьор, така ли? Аз съм си прозванен шофьор на антики. На антики? Да, господин полицай. Виждам, че по това време имате доста колеги. Той колегата с него крихим в кръсната. Знаете ли, че е забранено по това време на денонощието да возите непълнолетни? Знаеш ли колко къшка? Тя не е пълнолетна, тя има 15 години. Тя е Така, 12. ще ви пусна, ако ми отговорите на следната гатанка. Да, Заповядайте. слушам, господин полицай. В момента да преместя автомобила. Автомобил Не, автомобил не мърда тук. Ще го А тя конфискуваме. моята кола, господин полицай. Тук, Окей. колега, моля, Аз не си конфискувате. така. Отговорете на следната Сега гатанка. превозно средство, преместя малко по-натам. Отговорете на следната гатанка. Отговарям, господин полицай. Карате нощно време. Представете, че карате. Да, Моля, волана, ръцете на волана. карам. Представете си, че карате. По едно време вали дъжд. Пускате чистачките. Но по-бързо, брат. Блокират. Дъжда спира. Държа спира. Карате отново. Излиза куче на пътя. Как ще реагирате? Куче! Ето, видяхте ли? Отново се паникьосахте и предизвикахте катастрофа. Какво правим за това? Аз имам страх от кучета, господин полицай. Аз Това съм... не оправдава. Оправдава, мене куче От съм... колко време имате книжка? Аз съм бил чавтосван от куче, господин полицай. Имам страх от куче. Господа, мисля, че шофьора говори вече пълни простоти. И мисля, че наистина е пиян. Не, Кой се смее там? Има ли нещо смешно? Казах ли нещо смешно? За да ще стои там. Казах ли нещо смешно? Тишина. Ядам смешно. Колега, моля, отвори ред. Мисля, че... Ваша Мара. Бъди рязан. Така, отново да продължим с гатанката. Аз съм чавтосван от куче, няма... Карате си колата. Карам си. Карате си колата. Вали дъжд. Вали дъжд. Пускате чистачки. Блокира чистачки. Няма читачки. Защо затворихте очите? Ами няма читачки. Пак в този момент нашия човек предизвика катастрофа. За това се отнема книжката. Моля, дайте документи. Какъв документ Документите, искате? моля, дайте документите. Сега от мене какъв документ искате? Няма да спорим. Тази вече ще пите в района. Съгласен ли сте? Не искам да се пребера при жената. Добре, ще ви дам още един шанс. Ама да го дам ли? Ще се справя добре този път, господин Йорданов. Добре. Карате нощно време. Карам. Точно така. Пускате си музика. Напипай го! Не. Посигнете към седето.
Какво ще пуснете? Напипай го! Ръцете горе, всичките да си играят. Стоп, спрете. Разбрахте ли какво направихте? Колата стана неуправляема и вие пуснахте ръце. Колега, мислиш, това тук е душо, че това е хомо. Аз... Не, колега, Това е забележи. Забележи. Гей, прада, мина ли моето? Колега, слушай. Мина. И какво правиш тук тогава? Колега, Симпатяга сте. колега, забележи. Вие сте Моля. симпатяга. Трябва да го кажа паресто. Така. Свободен ли Чули сте? какво стана тук, колега, току-що? Да. Ето там, чули какво стана? Значи, той пуска Азис, кара и докато се кефи на неговите звукови гласови данни, той пусна ръцете и колата стане управляема. И какво стана? Обаче, ПТП. не забелязахте нещо. Не забелязахте. Аз пуснах автопилот. Следователно колата кара Добре, сама. елате, последвайте ми. Елате. Добре, покажете ми къде ми е автопилота на тази кола. Пилот. И тук става управляем пилот. От коя година е тази кола, може да ми каже? Масо има ли тази кола, я? Няма масо, какво прави? Масото го сменихме виж миналия месец. Сухи са. И термоцветите нещо си добре. Господин камерист, са като газа на африканец в маслото го пустинята през сменихме дързовния период. миналия месец. Една седмица го сменях. О, ма ние ме раздаваме. Гумите са меки, Ма и раздаваме. разсилните не са добре. Яски виж. Добре, бе. Не стана да реши. Добре, бе, колега. Ало. Добре, бе, колега. В зимно време как правите с тази кола? Аз виждам да всяка отворено, бе. Джанти, брат, джанти. Аз съм професионален шофьор, господин полицай. И управлявам автомобилното превозно средство по всякакъв начин. Приключваме. Книжката е отнета. Айде, някакво да това. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?